Добро утро, Бургас! В петъчния последен делничен ден от работната седмица, изпъстрена с много събития и интересни гости. Тази сутрин също очакваме такива, но най-напред да погледнем към времето, което остава слънчево и горещо при нас. Разбира се, с прохладния морски бриз, който пък ни осигурява тази радост от това, че живеем край морето. Иначе в останалата част от страната ще има захлаждане, само че заради бури и градушки. Какви са температурите? Жълт код за 5 области за интензивни валежи в петък. Предупреждението е на синоптиците в сила за София област, Пазарджик, Смолян, Благоевград и Кюстендил. При нас картата е оцветена в зелено, спокойно време през следващото денонощие, но над западната половина от страната отново ще се развива купеста и купесто-дъждовна облачност. През нощта краткотрайни валежи и грамотевици ще има на много места, а през деня главно в Югозападна България. Остават условията за градушки, ще има локални интензивни явления, атмосферното налягане е близко до средното за месеца. В Източна България през нощта ще бъде предимно ясно, а през деня предимно слънчево. След обяд на места с купеста облачност ще духа слаб, в източните райони умерен вятър от изток-североизток. Преобладаващите максимални температури в нашата част на страната ще бъдат между 29 и 34 градуса. Конкретно по Черноморието слънчево време с умерен североизточен вятър. Максималните температури ще са 27-29 градуса. Температурата на морската вода е 24-25 градуса, а вълнението на морето 2-3 бала. Над планините в Западна и Централна България купеста и купесто-дъждовна облачност. Как ще бъде през почивните дни? Отново слънчево и температурите ще продължат да растат. В по-голямата част от страната ще остане почти тихо. Вероятността за валежи през уикенда е малка. По Черноморието ще духа слаб, до умерен вятър от изток-североизток. Температурите ще се повишат и в неделя. Максималните ще бъдат между 32 и 37 градуса. Отново високи температури и отново хубаво време за плаж край морето. А тази сутрин при нас очакваме Димитър Маджаров, директор Летен театър, концерти и фестивали в Бургас, в община Бургас, която и тази година превръща Бургас в един истински фестивален град с изключително много събития, които ще изпъстрят културния календар и не само и спортния календар на общината. И с това привличат още повече туристи в града. Градът вече е пълен с туристи, но разбира се, очакваме още повече през юли и август. Какво ни очаква от фестивалите? Очакваме, може би, най-напред пясъчния фестивал да бъде открит, но след това още много събития. За всичко това ще разберем от Димитър Маджаров в студиото на Добро утро, Бургас тази сутрин. В прегледа на печата имаме и бургаския черноморски фар тази сутрин, както и вестник Труд. Есмера Ибрям, очакваме с по-любопитното и интересното от света на спорта. А сега започвам с новините. Заради хубавото време, слънчево и горещо, хората се очаква да пътуват много през този уикенд. Интензивно движение по границите ни вече е започнало от днешния ден. Трафикът на някои от гранично-контролно-пропускателните пунктове с Гърция и Румъния на изход за товарни автомобили също е много натоварен. Съобщиха от Главна дирекция гранична полиция МВР. На границата с Румъния движението е натоварено на Кардам и Дуранкулак на изхода от товарни автомобили. Трафикът е интензивен на изхода за товарни автомобили и на Кулата при границата с Гърция. През граничните пунктове Маказа, Златоград и Ивайловград могат да преминават само леки коли и микробуси.
тировете изчакват на границата с Сърбия. Движението е нормално на всички гранични контролно-пропускателни пунктове. На Калотина се извършват строително-монтажни дейности във връзка с договора за реконструкция и модернизация. Дейностите налагат временно стесняване на пътните платна и реорганизация на движението на преминаващите превозни средства. През почивните дни пътуващите с леки автомобили следва да имат предвид, че временната организация на движението преди и в зоната на граничния пункт може да удължи времето за преминаване, а трафикът е нормален на всички гранични контролно-пропускателни пунктове на границата с Република Северна Македония и Турция. Сега към новините днес отново. Промени в Закона за движение по пътищата и Закона за моторните превозни средства. Правителството одобри проект за изменение и допълнение на закона. Регламентират се подробно стойностите за максимално разрешената скорост за движение в населените места, както и други ограничения и наредби. Знаем, че Законът за движение по пътищата е един от най-променените и най-динамичния закон, който постоянно трябва да бъде следен, тъй като непрекъснато нещо се променя. Да видим още. Правителството одобри проект за изменение и допълнение на Закона за движение по пътищата. Регламентират се подробно стойностите на максимално разрешената скорост за движение в населено място и извън него, автомагистрала и скоростен път за различните категории, към които спадат управляваните от водачите моторни превозни средства. Въвеждат се и нормативни изисквания и регламентация на нарушенията на средната скорост, като за място на извършеното нарушение се счита участъка от пътя, за който то е установено. Прецизират се от правилата за движение по пътищата в населените места, регламентиране на зони в рамките на които да важи едно и също ограничаване на скоростта от 30 км в час на всички превозни средства. Предлага се и въвеждането на изискването водач навършил 17 годишна възраст да шофира с придружител. Създават се допълнителни изисквания към оборудването на превозните средства с пожарогасители. Регламентират се на законово ниво всички случаи на прекратяване на регистрацията на регистрирано ППС и се създават условия за облекчаване на административната тежест върху гражданите и бизнеса. Депутатите ще изслушат министъра на вътрешните работи Калин Стоянов относно доброволното предаване на издирвания с червена бюлетина на Интерпол Евелин Банев Брендо за изтърпяване на влязла в сила присъда. Предложението беше внесено от парламентарната група на Възраждане, като за това гласуваха 154 народни представители. На брифинг вътрешният министър заяви, че последното регистрирано преминаване на границата на Евелин Банев Брендо е било на 13 юли 2013 година. Тогава той е конвоиран у нас от Италия. След тази дата няма налични данни за пътуванията му. Така не става ясно как през 2021 година Брендо се озова в Украйна, където дори е придобил гражданство. Лято е. Започнаха и подводните археологически проучвания. Те са ежегодни и тази година очакваме нови интересни находки. Да видим още. Започнаха подводните археологически проучвания при нос Чируза в залива Ченгене-Скеле. И тази година екипът на професор доктор Иван Христов от Националния исторически музей в София извършва детайлни проучвания на морското дъно в близост до светилището от 2 и 1 век преди Христа при нос Чируза, проучвано през 2020 и 2021 година от съвместен екип на Ним и Рим Бургас. През настоящия сезон подводните археолози концентрират усилията си в зоната, където е корабокруширал кораб от края на 18 и началото на 19 век с товар от луксозни стъклени съдове, изрисувани с червена боя. Още първите дни на проучванията са открити няколко цели стъклени чаши и керамични съдове от късно елинистическата епоха. Подводните проучвания традиционно са организирани от Регионалния исторически музей в Бургас, който участва с експерти при изследването на находките. Финансирането на проучванията за пореден път е дело на община Бургас.
Отново тече кампанията на Министерство на вътрешните работи, областна дирекция Бургас, за повишаване на културата за пътната безопасност на децата и учениците сред най-малките в детските градини по интересен и забавен начин. Наш екип беше в най-голямата детска градина Зорница в Бургас. Вижте. За поредна година с игри за повишаване на знанията по безопасност на пътя на децата, Бургаската полиция проведе инициатива по безопасно пресичане пред една от най-големите детски градини в града – Звездица Зорница в комплекс Зорница. След като на най-малките деца от детската градина бе изнесена демонстрация за безопасност на пътя от пътните полицаи в града, мълчуганите показаха за пореден път, че добре са освоили правилата за правилно пресичане на пешеходната пътека. Искаме да благодарим на всички ръководства на бургаските детски градини, особено групите, които наесен ги очакваме като първокласници, за това, че провеждат регулярно през втората половина на учебната година уроци по пътна безопасност. Защото когато станат вече ученици, вече ще бъдат самостоятелни участници в движението по пътищата. Те трябва да знаят правилата за безопасност, да се спазват и по този начин да съхраним техния живот и здраве. Инициативата на Бургаската полиция за поредна година цели да повиши чувствителността на младите хора и тяхната отговорност и като водачи, и като пешеходци. Детски заведения, които предприемат такива инициативи за обучение на децата с оглед тяхната пътна безопасност. Инициативите по безопасност на пътя ще продължат до края на седмицата в целия град. Това беше от новините тази сутрин. Продължаваме след малко с прегледа на темите от печата. Добро утро, Бургас, продължава. Ето ги вестниците тази сутрин, в петък, последния делничен ден. На 28 юни имаме черноморски фар. Той е с водеща тема, която ви показахме и в репортаж в новините на канал 0, а именно за новата надценка на три вида масов хляб, който се произвежда в България, която влиза от 1 юли. Най-масовите видове хляб изчезват, съобщава Черноморски фар. Това са опасенията на хлебарите и производителите, включително и на търговците. Факт, таванът на надценката от 15%, който гласуваха депутатите в 49-то Народно събрание, влиза в сила от 1 юли. Тази надценка от 15%, т.е. повече от 15% надценка, търговците не могат да слагат на трите вида най-масов хляб – белия, добруджа и типов, че това ще доведе всъщност от отказ да бъде продаван този хляб и ще изчезне от магазините. За това твърдят и производители, и търговци. На страница 3 може да прочетете още мнения и очаквания от тази мярка, наистина на най-популярните, най-купуваните видове хляб у нас. Интервю с Стефан Георгиев, художник, на страница 15 може да намерите. Машината на времето са нашите мисли, казва той, и там говори за картините и своето изкуство. Японска вишна в Бургаската градина, на страница 16 и 17 може да намерите темата. Още теми от вътрешните страници. С много спорове отдадоха безвъзмездно два спортни имота за 30 години. На вътрешните втора и трета страница акцент. Местата, в които живеят едни по-различни хора, а не такива, каквито сме свикнали да срещаме в градски условия и при други обстоятелства. Хората, които живеят по-близо до природата, наистина са по-различно. Сърдечни хора ги наричат от Черноморски фар на страница 6. На страница 18, малко от историята, пак е интересно четиво за уикенда в Черноморски фар. Трагичната съдба на двама консули ще намерите на страница 18.
Спорт от страница 19 и 20. Националният селекционер Илиян Илиев вика на европейското за португалците. Знаем, с голям интерес се следи в момента европейското първенство по футбол в Германия и естествено различни спортисти, футболисти най-вече, разбира се, коментират какво се случва, какви са така интересните моменти от европейското по футбол. За всичко това ще прочетете днес в Черноморски фар на страница 19. Аз сега ще отгърна на последна страница на Черноморски фар, за да видим още интересни теми, обикновено любопитки на последна страница в рубриката Булевард. Димитър Рачков изпрати абитуриент. Звезден блясък, куп VIP личности присъстваха на това тържество. Това е Митко, адаш на Димитър Рачков. Така се казва абитуриентът, също се казва Димитър. На добър час Мите, така е изпратен на снимката всъщност. Виждаме шоуменът с бившата си съпруга, сина си и Евтим Милошев. Страхотни снимки от абитуриентската на сина си пусна Димитър Рачков. Виждаме, че бившата му съпруга е доста симпатична и има вече толкова голям син. Особено интересна е снимката, на която Рачков е заедно с бившата си жена, сина си и министъра на туризма Евтим Милошев. Какво е общото между тях, можете да прочетете в тази статия на Черноморски фар. Това е единствения син на Димитър Рачков, кръстен на него. Митачето завърши, на добър час, тате, смело и отговорно напред, ние винаги ще те подкрепяме и обичаме, написа известният комик и показа интересни кадри от празненството. Любо Киров и Геро забавляваха гостите, Мария Илиева поздрави абитуриента, наистина куп VIP личности и звезден блясък на тържеството на този звезден син на татко си, Димитър, син на Димитър Рачков. Бащата на Spice Music Festival се бори за най-добър майстор на паеля. Николай Тодоров ще покаже авторска рецепта. Българин е сред претендентите за най-добър майстор на паеля в света. Това е Николай Тодоров Ник, един от организаторите на най-големите концерти и фестивали в България, включително на Spice Music Festival в Бургас, любимия на бургазлии фестивал на рибата и виното също. Той се впуска смело в световната надпревара, за да покаже на света авторската си рецепта за паеля. До вчера бе гласуването, което трябва да определи финалистите. Пътуващото кино на кинематограф пристига в сърцето на Странджа, разбираме също от последната страница на Черноморски фар. В разгара на юли, месец човек обикновено търси възможност да отиде на море или на планина и да избяга от жегите. А за любителите на седното изкуство, това е шанс да посетят прожекция на открито. За този шанс и киносалона на открито, който ще е в село Кондолово, може да прочетете от последната страница в рубриката Булевард на Черноморски фар. Сега да погледнем и към труд. Вестник Труд е с водещо заглавие «Прогнозират рязко удължаване на живота. Ще работим повече, вдигат възрастта за пенсиониране». Мъжете ще разполагат с 15 години повече, а жените ще достигат над 90 години. Българите ще живеят значително по-дълго, показва прогноза на Евростат. Животът на мъжете в страната ще нарасне средно с 15-16 години, а жените ще разполагат с около 12-13 години повече. Това ще наложи вдигане на възрастта за пенсиониране и промяна на редица бизнес модели, така че да бъдат насочени към хора на възраст над 60 и дори над 70 години. На страница 2 и 3 може да намерите тази прелюбопитна тема.
в която можем да прочетем как вече обявите за работа, в които има ограничение на възрастта, например до 30 години, ще изчезнат напълно и как ще се промени пазара на труда, как ще се справи пенсионната система. Изобщо много, много интересна прогноза и анализ. Други прогнози, жилищните заеми рекордно евтини, представените през месец май средства за покупка на имоти нараснаха с над 31%. Става въпрос за кредитите. Кредитите са нараснали с над 31% конкретно за закупуване на жилища. Ипотечните кредити. На страниците 4 и 5 можете да намерите повече. Отпускат кредити за апартаменти при лихва от 2,51%, която, разбира се, е много изгодна, стига да бъде трайна, разбира се, защото има опасения, че лихвите ще се вдигнат в един момент, че много хора няма да могат да обслужват тези сега евтини кредити, които обаче може да поскъпнат. Но какви са всъщност прогнозите и дали се очаква скоро такова поскъпване на жилищните заеми, които сега са рекордно евтини, ще прочетете от вътрешната страница 5 на вестник Труд. Как да пътуваме с кемпер, пък ще намерите на страница 9. Забранено е дивото къмпингуване и вдигането на шум, както и паленето на огън при къмпингуване в Гърция обаче. За съжаление, при нас няма такива строги правила. Знаем, че в Гърция всичко е строго регламентирано, контролира се, глобява се, санкционира се и точно заради това, това е една много предпочитана туристическа държава. И по-надолу политика. Само магьосник може да обедини партии, които искат да се бият. Бойко Борисов поема отговорност за кабинет, но само с 80 депутати и то след нови избори. Лидерът на ГЕРБ призова избирателите си да положат максимални усилия на следващите избори, за да не бъде той поставен пред обстоятелствата да се превръща в магьосник и да се чуди как да поеме отговорност за кабинет. На страница 4 прочетете още. На първа, така виждаме изненадващо Елеонора Митрофанова, посланник на Руската федерация в България, която коментира, че отношенията между София и Москва в момента са на нулева точка. България доброволно стана първо заложник, а след това и косвен участник в украинския конфликт, твърди тя. На вътрешните 12 и 13 страница така може да прочетете нейните неоптимистични анализи и разсъждения по отношение на това, което се случва между двете държави. Кметът Васил Терзиев на София подменя трамваи, тролеи и автобуси. Движението в София в момента е на преден план в работата на Общинския съвет. А аз отгръщам на последна страница на вестник Труд, за да видим кой е героят тук. Това е Вили Саньол, който е щастлив в Грузия. Сега, аз не знам кой е Вили Саньол, така от снимката ми прилича на футболист. Клишето гласи, че от блестящите футболисти рядко излизат големи треньори. Само си спомнете опита на Диего Марадона да стане световен шампион и от пейката с гения на Меси. Или пък пресните впечатления от трагично организирания сръбски отбор от иначе не до там лоши играчи под ръководството на легендата Пикси Стойкович. И не давайте примери с Кройф и Бекенбауер, Гвардиола или Анчелоти. Те са изключения. Вили Саньол сякаш може да е спокоен за треньорската си кариера обаче. Той определено няма нужда да се надява да попадне сред изключенията. На терена направи впечатляваща кариера, без да остане запомнен като велик майстор на играта. Тоест, без да е бил велик футболист, той в крайна сметка се превърна в велик треньор. 2 години обаче не си говори с Зидан.
Въпреки всички успехи с Байерн, Вили Саньол има какво да наваксва по германските терени. Десният бек е играчът, преживял най-тежко поражението на Франция на финала на световното през 2006 година, на което Германия бе домакин. Матчът бе запомнен с удара с глава, който Зидан нанесе на Марко Матераци, довел до изгонването на звездата на петлите. След това той ни се извини в съблекалнята, но аз не приех изявленията му, извиненията му, разказва Саньол. И от тогава те не си говорят 2 години. Всъщност да, след това си проговарят, но има един такъв период, в който Саньол му се сърди. Сърди се на този наистина много темпераментен футболист. Много интересни още моменти от неговата футболна кариера можете да намерите на последна страница на вестник Труд Вили Саньол в рубриката Силуети. А вие останете с нас, очакваме студиото Димитър Маджаров от община Бургас, директор летен театър, концерти и фестивали, с който ще си говорим за фестивалното лято 2024. Добро утро, Бургас! Продължава, както ви казах и в началото на предаването, тази сутрин разходка в фестивалното лято на Бургас, което всъщност вече започна. Започнаха тематичните уикенди в Бургас, тази програма на общината, която всъщност беше изключително успешна за туризма, за привличането на повече посетители в града. Не по-малко успешни са обаче и многобройните фестивали и това, че Бургас се превръща наистина в фестивална столица на България с толкова много фестивални събития. И по този повод, разбира се, наш гид ще бъде Димитър Маджаров, директор летен театър, концерти и фестивали в Бургас от община Бургас. Здравейте, господин Маджаров. Здравейте, много се радвам да се видим. И аз се радвам, че намерихте време, защото сега наистина вие най-натовареното време, изключително много подготовка, работа, организация. Макар че всъщност тази организация далеч не започва точно сега, от кога всъщност започвате да работите върху подготовката на фестивалите за активния летен сезон? Още с приключването на предходния сезон ние реално започваме да правим програмата за новата, за предстоящия сезон и реално работата започва буквално след като приключи стария фестивален сезон с ново начало за новата програма. Очевидно, не е лесно да се направят фестивали, да се прави фестивал. Ами, не е лесно, но е, пък мога да кажа, много приятно, защото целият екип, който работим в община Бургас, наистина го правим с голямо удоволствие и надявам се хората, когато посещават всяко едно събитие, организирано или съпортвано от община Бургас, виждат, че наистина влагаме сърце и душа в него и се надяваме наистина да се харесва на гостите и на гражданите на град Бургас. Фестивалите всяко лято, всеки сезон активен, както го наричаме, стават все повече. Дали сте се опитали така да ги преброите колко са вече? Имате ли представа колко са? Защото те наистина стават все по-многобройни и все по-разнообразно тематично. Честно казано, като бройка не мога да кажа, защото никога не сме си правили такава статистика. Статистика, да, търсили. Колко точно брой, защото наистина, вижте, при нас е винаги, когато има нещо интересно, нещо, което е с възможност да покажем нещо ново, различно, с удоволствие го правим и разбира се, с наред от утвърдените такива, винаги са добре дошли и нови предложения, така че опитваме се да бъдем максимално така широко спектърни по отношение на изкуствата, които се предлагат на територията на града ни и да могат хората наистина да припознават своя вид изкуство, своя поглед на нещата и на база на това, което ние предлагаме, да могат да открият или нещо ново, различно, или пък да посетят нещо, което те обичат и харесват.
Предполагам обаче, че равносметката е все по-ясна с всяко изминало лято за това какви икономически ползи и какви ползи за общината носи провеждането на тези фестивали, защото те не са просто само атракция за хората. Със сигурност те имат добавена стойност към икономиката на града. Тук говорим за приръст при хотелското настаняване. В активния сезон почти не може да се намери място в хотелите, както и в алтернативните такива предлагани пространства за отсядане, като апартаменти частни, нали, през платформи, които всички знаем, ние дори също ползваме. Разбира се, магазините, заведенията. Това е една добавена стойност за икономиката на града ни, която няма как да не отчетем. Ние отчитаме и, разбира се, даваме си ясна представа, че по този начин подпомагаме града ни, икономически неговия приръст и съответно за нас това е много-много важно. Плажовете са пълни, заведенията са пълни, морската градина е пълна с хора и най-хубавото в това е, че все повече и повече хора предпочитат да дойдат и да отседнат и да почиват в град Бургас. Преди имаше така желание в хората да посещават по-малки градчета, курортни комплекси, така казани, да, или комплекси, докато сега това се вижда, но тук трябва да отчетем и да дадем заслуженото, разбира се, и за добре поддържаната плажна ивица, добре поддържания морски парк. Благодарни сме, разбира се, и на хората, които предлагат вкусна храна, предлагат добро качество, защото в крайна сметка наистина това е едно от най-важните неща. И разбира се, това, което пък ние правиме, за да обогатиме програмата, е именно фестивалното лято, което ние се опитваме да организираме, за да сме мога да кажа, на ниво, за да могат хората да предпочитат, да изберат град Бургас и да дойдат да го посетят и да почиват тук. Определено да се чувстват в един интересен, така европейски туристически град. А постигате ли удължаване на сезона, господин Маджаров? Защото това беше и един от така търсените ефекти на фестивалите. Ами мисля, че работим в тази насока и всяка година все по и по така имаме резултати в това отношение. Само ще ви дам за пример, че тази година стартирахме сезона още от април месец с флората, която съвпадна, разбира се, с празниците, които са Великден, Цветница, Гергьов ден. И всъщност се получи един уникален празник в рамките на 10-12 дни, в който от края на април до началото на май даде възможност на много хора да посетят град Бургас и това се случи с организирани транспорти, с автобуси, които бяха нарочно организирани и пристигнаха в град Бургас точно за изложението Флора Бургас. Минахме плавно към баловете, които бяха в последствие и наистина града беше пълен. Инициативата... Тази година бяха организирани по един специален начин. Да, инициативата баловете... на господин Николов, кмета на град Бургас, с този парад на абитуриентите, който мина и който създаде едно наистина празнично настроение за целия град, за хората, за младите хора. И надяваме се наистина, когато отиват да учат в другите градове в България и в чужбина, да носят в сърцето си града ни и да се връщат тук, да работят тук, да дават една нова сила, един нов тласък на това, което те научават, докато са студенти, и да го принасят в града ни, за да може наистина града да придобива все по-атрактивен и по-хубав вид. Да започнем сега конкретно по фестивалите, господин Маджаров. Може би да започнем с по-големите, тези, които са вече дългогодишни, или пък по-скоро по хронология. Това, което предстои най-скоро, мисля, че е така любимият на всички, вече и на международно ниво, фестивал на пясъчните фигури. Така е, да. Наистина, буквално след няколко дни ще открием фестивала. В момента се работи изключително много на терен в парк Езеро. Скулптурите вече излизат на финалната права, така мога да кажа, и ако времето е с нас, а то е с нас, дори горещините ни така не ни пречат. Да, разбира се, забавят работата, но
Надявам се, че през следващата седмица фестивала ще бъде отворен. Може би четвъртък, петък, следващата седмица вече гостите ще могат да го посещават и, разбира се, гражданите на град Бургас. Какво темата ще предложи той? Темата е изключително интересна. Ами, темата е в света на цирка. Това е една от темите, които още в първите издания така се опитахме да пресъздадем, но тази година я правим с един изключително нов поглед, тъй като участват 10 студента от Художествената академия. Един от тях е уругваец, дори. Имаме и ментори, които са от утвърдените и бургаските автори, Оги, Петков, Калин. Така че Радко и Владко, които са неизменна част вече от фестивала ни, и те се явяват и като ментори на младите момчета и момичета, които дойдоха от Художествената академия. И мисля, че с този нов поглед, който младите така носят духа в себе си, ще е доста интересен за посетителите. Разбира се, надяваме се. Темата избрахме, защото не сме правили на тази тема, може би, 16-17 години. Фестивалът е 17-то издание, предстои тази година. И реално едно от първите издания беше именно цирк. Да, и сега е да се връщаме се към него, но с нов, младите. Да, и с техен прочит, с нова визия. Искам да кажа, че композициите, които ще видят хората, са изцяло по проекти на младите автори, така че наистина мога само да призова хората да го посетят, защото ще видят един нов поглед на това изключително изкуство. Че ще подкрепят и младите творци, младите студенти, защото това са от първия випуск, може би от първите завършили филиала на Националната художествена академия. Не само от филиала, и от самата художествена от София, да. Но наистина млади момчета и момичета, които работят с плам, жар, дух и носят една, мога да кажа, нова нотка на младостта, която в крайна сметка е много важна. Тя е движещата сила. Както казваме, наистина младите са двигателя на нашето общество и трябва наистина да ги подкрепяме и да бъдем плътно зад тях. Преди този фестивал обаче има нещо, което правим традиционно. Това е July Morning. О, как който, го пропуснах, разбира който ще се, бъде неделя той предстои най-скоро. Да. И там сме подготвили една изключително атрактивна програма. Там хората, то мястото е добре познато, на мостика на град Бургас, сцената ще бъде изградена там, ще видят Керана и космонавтите, група ПИВ, разбира се, млада бургаска банда от млади момчета, група Скарлет, Лемън Бокс, Ревинд на Владо Михайлов, при тях ще гостува пък Мариана Добрева от Силует. Въобще, мисля, че така ще Махайра, също бургаска банда, но наред с утвърдените на национално ниво, наистина даваме и път на изпълнители, които ще стъпат за първи път на сцената на Джулай, и надяваме се заедно да посрещнем отново юлското, първо юлското слънце с добро настроение, с мога да кажа, желание да изкараме едно приятно лято в град Бургас. За кой пореден път община Бургас подкрепя този уникален празник български, който само България си прави и толкова много обича, и как го подкрепя общината? Каква е организацията? Ами, организацията е вече толкова, мога да кажа, утвърдена вече по екрана. Разбира се, ще има спасители, ще има охрана долу на плажа, за да създадем все пак предпоставки за добро провеждане на самия фестивал. Концесионера на плажа отново тази година прегърна идеята. Осигурихме дърва на плажуващите и хората, които ще бъдат там. За огньове? За огньове, които са традиция вече за града ни. Разбира се, след фестивала ще бъдем максимално бързи и още на първи сме създали организация за бързо почистване на плажната ивица, алеята морската. Надяваме се наистина да създадем един празник и хората да от цялата страна, идвайки тук, да прекарат една добра фестивална вечер и да останат след това. Защо не? В крайна сметка това е в почивните дни, вече отпускарските, така мога да кажа. Така че това може да е тяхното начало за една приятна почивка в града ни.
Наистина, изключително много хора, все повече всяка година се включват в July Morning и Бургаския бряг се пренаселва с все повече хора, става все по-популярно място за посрещане на изгрева на слънцето, така че каним ви на 1 юли, на Джулая, на Бургаския бряг с прекрасната сцена, която изгражда общината и с всичко необходимо за един купон цяла нощ. Нали? Цяла нощ продължава музиката до посрещане на слънцето. Да, точно така. Иначе сме подготвили и друга разнообразна програма. Традиционно Джаз Бургас продължава своите издания. Той ще бъде между 11 и 13 юли в експоцентър Флора. Това е първата част от него. На 16 и 17 август е втората част. Фестивала, който вече също се утвърди с книга на плажа, с представянето на издателства и техните нови издания между 14 и 18 август под дърветата срещу експоцентър Флора, където отново правим сцена и там младите автори представят своите книги, своите издания. Фестивала на рибата и виното през месец септември, който също е вече традиция за града ни. Разбира се, на сцената на Летен театър ще се случи Бургас и морето, поредното издание. И тук на коя дата е Бургас и морето? На 28 юли, като на 27 юли за първи път ще има едно издание, което е обърнато изцяло към младите хора. Той ще бъде на сцената на НХК. Кастинга беше през февруари месец. Бяха допуснати 10 участника, 8 индивидуални изпълнители и 2 групи. И те ще се борят за голямата награда, която е дава възможност да направят музикална песен, произведение, да запишат такова, видеоклип да бъде направен. Това е голямата награда, която община Бургас дава. То ще се случи разбира се, с подкрепата на журито, което е, мога да кажа, доста утвърдено. Дариана Куманова, която от години работи в Италия, Сан Ремо, Антонио Вандони, който няколко години вече е на Сан Ремо, също в журито. Една млада италианка, която ще от няколко години в техните музикални екс-фактор. Тя също ще бъде член на журито. Михаела Маринова, и Стефан Илчев, разбира се, Христин Стрижев от БГ Радио, които също прегърнаха идеята. Така че надяваме се... Това е специалното жури младите участници, точно така, и за тези 10 финалиста, които ще се борят за голямата награда, за която споменах. Наред с това, разбира се... Това ще е различното тази година на Бургас и морето. Това е новия сегмент, да. С новата част от Бургас и морето, което е различно от това, което се случва на сцената на Летен театър, където там се борят за песен, не толкова за изпълнение, докато тук погледа обърнат към младите. Не случайно сме направили и така препратка. Хора от между 16 и 30 години могат да участват на новото Бургас и море, за, така, както сме си го кръстили, за младите. Разбира се, продължават на Морска гара традиционните Spice Music Festival. Тази година има голям концерт на Лени Кравиц, който ще е буквално дни след Spice Music Festival. Разбира се, Team Boom Fest, който е отново за младите на Морска гара. Егаси феста, който продължава. И също на Морска гара. На Морска гара. Това са все събития, които ще се проведат на Морска гара. И тук мога наистина да благодаря на младите хора, които така активно участват в изготвянето на този фестивал. Работим заедно с тях, които наистина, Михаела, Артем, хора, които наистина са двигател на младостта, носят заряда на младостта, така че надяваме се заедно, ръка за ръка, да стигнем до отново успешни издания на фестивалите. Като казахте за удължаване на фестивала, на фестивалното лято, да, със сигурност ще тази година предстои нещо, което е ново, което е различно. Между 22 и 27 септември на територията на Морската градина, в близост до културен център Морско казино, на сцената на Летния театър, ще има изградени 2 сцени, гимнастриада, която среща бивши спортисти, които представят своето спортно и, разбира се, наред със спорт и изкуство от цяла Европа. Тя е, така мога да кажа, заряд за
привличане на хора, които да дойдат в града ни, ще гостуват повече от 1500 човека от над 19 държави. И всъщност това са бивши художествена гимнастика, естетическа гимнастика, спортисти, наземна гимнастика, хора 50+, които идват тук. Тази гимнастиада, тя се провежда през 2 години. Предходното издание беше в Мадейра и тази година домакин е град Бургас. Не случайно избраха федерациите по художествена и спортна гимнастика нашия град като дестинация за този да тази гимнастиада се работи още от приключването на предходната Мадейра. И всъщност много се радваме, че именно представители на Европейската федерация по художествена, спортна и естетическа гимназия избраха именно град Бургас да представят своите хора, които са бивши спортисти, да покажат това, което правят, защото това са активни и хора, които са в управителните съвети на федерациите на страните, които ще представляват, и наред с тях водят и големи делегации, които ще бъдат в града ни. Отново ще... Реално ето това е удължаването на сезона, който ние търсим, възможност хората да посещават музеите, да посетят нашите експозиции, които ни предлагаме, да посетят културните събития, които са на територията на град Бургас. И това са възможности за припознаване на града ни като такава дестинация. Хотелите са пълни през това време до края на септември. Така че мога да кажа, добре дошли. Програмата е пълна. Да. Ние наистина преминахме така по-големите събития, които всяка година се провеждат и стават все по-мащабни, но има още редица много фестивали, които сещам се, че на остров Света Анастасия се провежда... Всеки уикенд имат и операта, и театъра, гостувания там. Между другото, те имат гостувания и на сцената на Летен театър, Бургаски музикални празници, традиционните. Летните музикални празници не бива да ги пропускаме наистина, защото те също така пък са едно уникално събитие за любителите на класическата музика. Абсолютно. Абсолютно. Изкуствата, които са балет, концерти, които са с филхармонията и солисти, оперети, мюзикали, опери. Разбира се, наред с тях нашите обичани Тони Димитрова ще има концерт на сцената на Летния театър на 17 август. Тук се сещам да спомена, че пък нашата прима Лили Иванова пък на 6 юли ще има такъв отново на сцената на Летен театър. Фондацията също ще гостуват, графа, наистина Любо Киров, всички, Кичка Бодурова, просто наистина следете програмата на сцената на Летен театър, следете програмата на нашата така културен афиш на града, защото и на сцената на Летен театър, и на сцената на НХК, и на сцените на Флора, и на казиното, на Охлюва, цяло лято ще има събития. Почти всяка събития. Вечер има. Не, всъщност всяка вечер има на различни сцени. Да, различни локации. Всяка вечер има събития. Абсолютно. Тук мога да спомена пък програмата, която подготвят двете общински структури, група Горещ пясък, които изнасят концерти на Флората всеки понеделник и сряда, а пък Духовия оркестър вторник и четвъртък. Това са събития, които са подарък от Община Бургас към гостите и гражданите на град Бургас. Това са безплатни концерти, които в крайна сметка правим за тях. Да, и винаги събират публика, случайно преминаваща, но така приятно изненадана от нещата, които се случват в Бургас. И в крайна сметка Бургас се превръща наистина в един град, който през лятото никога не спи, както е популярно за едни други световни градове да се говори, но Бургас наистина става такъв. Пак казвам, редица други по-малки фестивали, също аз сега сещам един палеофест в Регионалния исторически музей, такива по-мини събития, които се организират пък различните институции, различни организации, които също изпъстрят града с такива събития и привличат повече хора.
Да, така е. Днес, например, стартира в експоцентър Флора индийския фестивал, който ще продължи 2 седмици, много екзотичен. Да. Предлагат, освен индийска култура и разбира се, техни артикули, които наистина са много красиви, на много достъпни цени в търговската част, така че всеки може да намери пък нещо интересно за дома си или за себе си. Тук можем да добавим, разбира се, и спорта, но той е друг ресор, така че може би заместник кмета Манол Тодоров трябва да поканим, за да разкаже пък за спортните събития, които също привличат много посещение. Със сигурност, мисля, че ще е много туризъм. Така полезен и да, може би е добре да наистина той да бъде тук във вашето студио, за да запознае пък със спортната програма нашата общественост, за да може хората наистина да намерят своето събитие, което да посетят или събития. Защо не? Точно така, да ги съчетаят. Всъщност Манол Тодоров с поемането на поста още каза, че иска да обвърже наистина спорта, спортните събития с туризма, те да привличат, да станат и другата притегателна сила. А фестивалите, разбрахте колко са разнообразни, колко са мащабни. Няма нито един, който отпада от миналата година, напротив, стават повече фестивалите, така че следете ги в програмата на Община Бургас в културния календар, където те непрекъснато се обновява програмата и се посочват часовете, местата, където се провеждат тези събития. А не е лошо и да си закупят билети по-навреме, господин Маджаров, нали така? Със сигурност. Защото се изчерпват много бързо. Със сигурност е добре това да го правят малко по-рано, да не става струпване, защото наистина ние сме свикнали малко в последния момент да го правим това нещо, а пък едно закупуване на предварително на билет и планиране на посещение на някое събитие има своя плюс, защото това ни дава една свобода, самата нагласа на човек е различна, не в последния момент. Но в крайна сметка програмата е изключително пъстра, богата и може да задоволиме, предполагам, всяка претенция и желание на всеки един посетител. Още един път мога да призова на мостика на 30 в неделя за July Morning, а след това откриваме пясъчния фестивал, който ще продължи 3 месеца до края на септември и ще могат да видят и малки и големи така, своите любими персонажи от цирковото изкуство. Това са всъщност най-близките събития. Пак казваме, за всичко останало следете културния календар и фестивалния календар на Община Бургас. Много благодаря на господин Маджаров. Той наистина е с много натоварена програма, така че му пожелаваме едно много успешно, много спокойно, добре организирано лято, да е мирно и спокойно, а всичко останало ние ще се го направим като програма и като участие в тези събития. Заповядайте на тях. А сега останете с нашата програма. Така се разделяме в сутрешния блок. Довиждане до утре в 8.